Кажи ми, кой е най-големия недостатък, който си усеща в гаджето ти, направо да ти се... Дано да не ми се разсърди. Няма да ти се разсърди, аз го познавам. Как да ви кажа, задушаваме понякога с своите... С колан? Не с колан. Това ми харесва. Много пръцка. Айде бе, човек! Кой си позволи такова нещо, бе? А ти ароматизираш ли после? Ама не мога, проветрявам, а то не... Остава си. И ти си окей, той е ти тръцка. Това означава, че сега го предразполага според мен да си пръца, да си тръца, да си клъца. Аз му позволявам, да, сладичът ми е да си пръцка, обаче понякога направо под завивката... Аз ще ти дам да си говориш с моята приятелка по тази тема. Тоест ти си така пърдешко, под тънката лайзна. Аз съм човек, който лошо в себе си не държи.